И така, твой ден продължава. Доцент Красен Станчев и Михаил Кръстев са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Добре заварили. Здравейте. Ще почерпим от икономическата ви експертност. Преди това обаче един бърз коментар да направим за новината от вчера, която стана абсолютно водеща международна новина. И днес ще е така. Пригожин, неговия самолет се разби. Потвърдено е, че той е присъствал в списъка с загиналите. Какво е това? Случайен инцидент или умишлено ликвидиране на Пригожин? Не е случайен в никакъв случай. Особеното в тази ситуация е, че той вероятно е очистен не толкова заради опита за преврат, а по-скоро заради това, че се съпротивлява някой да управлява неговата армия в Беларус. Кремъл иска тази негова армия. Те са около 200 хиляди най-много, но доста съществен контингент. Може да отвори втори фронт във войната, което е много, много опасно за световния ред и за Украина. И той вероятно е бил пречка на това нещо. Той е искал, очевидно, нали, Вагнер да си продължат работата нали, навсякъде по света, т.е. Сахара, под Сахара в Африка и в Венецуела. Путин, между другото, е говорил в Курск, но не споменава изобщо за инцидента с Пригожин. Поздравил е руските войници по отношение на действията им в Украина, в войната. Той не спомена нищо и тогава, когато се потопи подводницата на име Курск, така че няма особено значение. Ще видим каква информация ще дойде от разследването в Русия. Тук имахме и авиоексперт, който каза, може да се направи наистина разследване през черната кутия и така нататък. Друг е въпрос, а Русия каква информация и разследване ще направи? Опасност е, че в тази ситуация може да започне втори фронт. Това е. С ликвидирането на Пригожин, ако влезем във вашата теза, не се ли решава като въпрос? Не, не. Значи, това те първо ще се наблюдава. Армията, която той управлява, може сега да премине под чуждо управление, т.е. не негово. Да. Добре, влизаме вече в икономическата тема, която поставихме. Путин обяви процесът на дедоларизация на територията на БРИКС става необратим. За какво става дума? Давам вече думата на господин Кръстев. Какво става необратимо? Необратим този процес. Кое? Дедоларизацията. Според Владимир Путин. Давайте да разсъждаваме. Процесът на дедоларизация, така наречен, по-скоро можем да го определим като някакъв процес на икономически регионален суверенитет, който тези държави, чрез разширяването на организацията БРИКС, чрез вкарването на нови членове и чрез затвърждаване на връзките между вече съществуващите такива, тъй като знам, че в момента те са Русия, Китай, Индия, Бразилия и Южна Африка. Да. Вкарването на още и то на регионален принцип, така че да има регионален баланс в тази организация. И не толкова създаване на единна структура, тъй като сравненията с Съвета за икономическа взаимопомощ и двата лагера, които са съществували по време на Студената война, са изключително неправилни към този момент, тъй като БРИКС не е хомогенна структура. В нея съществуват големи играчи, големи икономики, които се съревновават помежду си. Но основната цел е те да придобият самостоятелно, чрез тази организация, повече икономически суверенитет. И виждаме, че това се случва и на практика, тъй като отдавна търговията между държави като Китай и Русия се извършва предимно в техните валути. От началото на конфликта между Украина и Русия, войната, която избухна на територията на Украина, виждаме, че търговията между Индия и Русия, например, се извършва в техните валути, главно в рупии, оттам пък идва другият проблем за Русия, какво ще правят с тези рупии, тъй като търговския баланс не е равен между двете държави, т.е. износът на Русия към Индия е повече, отколкото вносът. Тъй, че това е едно голямо предизвикателство, което държавите от БРИКС са си поставили, но трябва да гледаме на него по-скоро като опит за извоюване на някакъв регионален самостоятелен суверенитет, колкото като създаване на втори голям икономически блок, който да конкурира западния Добре. Свят. Доцент Станчев обаче, така с надсмешка подходи над цитата, който дадох от Владимир Путин. Защо? Това е невъзможно ли? Това, което Михаил казва, е много важно. Сравнението с Съвета за икономическа взаимопомощ е пълна глупост. Пълна глупост.
Съвета за икономическа взаимопомощ се управлява от генералния секретар на Комунистическата партия на Съветския съюз, Политбюро и КГБ. Така. И там има ясен началник. Тук пожизнено не може да има началник, както в тази организация, така и в други организации. Що се отнася до доларизацията или дедоларизацията? Да. Първо, това е стара идея. Второ, такава концепция се появи веднага след началото на войната и налагането на санкциите март месец миналата година. Това ще я да кажа. Сега не е ли по голям натиск? Още тогава беше ясно, че това да не може да се случи, защото не може да се случи никога. И то не може да се случи по една много проста причина. Айде, ще кажа само една, но те са поне 6. И това е, че резервните валути в света са долар и евро. Частично някъде в Източна Азия има и, да речем, японска валута като резерв. Защото там хората си търгуват. Тези резерви в централните банки не са защото някой иска да направи нещо, а защото световната търговия е деноминирана в тези валути. Много е просто. Идеята е много стара. Тя за първи път беше изказана 2008 година, април месец, на Станинския, след това Азиатския икономически форум, нещо като Азиатския Давос, беше пропагандирана от Назарбаев, очевидно в... Аз тогава бях съветник, той си съветник. Управлявах една компания, която един от клиентите беше правителството на Казахстан. И бях свидетел на това нещо, което се случва. Просто такава ни беше работа. Сега защо се вдига отново темата заради санкциите и войната? Чакайте да ви кажа или историята. Значи, започна това нещо април месец 2008 година. Есента беше пропагандирано от Медведев на някакво такова регионално полуруско нещо. След това Назарбаев 2009 година плати на 10 Нобелови лауреати да дойдат и да си изкажат по темата в Астана. Всичките му казаха, че това не може да стане, както и аз му казах още, нали, преди това, че не може да стане, поради тези причини, за които казах. От тогава до сега има опит да се създаде алтернативна валута. Дали ще бъде през работна група на Обединените нации, на ООН, или ще бъде в рамките на БРИКС, няма особено значение. Хората бяха едни и същи и всички стигат до това, че не е възможно. Има ли единомислие тук при вас, господин Кръстев? Създаване на нова единна валута, която да замести долара като основен инструмент за световната търговия и основен инструмент за резерв валутен, най-вероятно не. Но има процеси на регионализация, както казах. Знаем, че Бразилия заедно с Аржентина разработват собствена валута, която в един момент да се превърне в валутен съюз, подобно на Европейският съюз в Южна Америка. Валутата се казва СЮР, т.е. ЮР. Да. Знаем, че Шанхайската организация за сътрудничество разработва система, която тези държави, които са там, де част от тях оперират и в БРИКС, да могат да извършват операциите си помежду си. Знаем, че в Югоизточна Азия държави като Филипините, като Тайланд, като Малайзия, също разработват различни системи за опериране. Знаем, че вече се появиха сделки или поне намерение за такива между държави от арабския свят с свои контрагенти, които да не се извършват в американската валута, да не се извършват в американски долар. Знаем, че сега част от тези държави, поне така беше обявено, от бразилски източници най-вероятно ще се присъединят или ще върват към присъединяване към БРИКС. Тоест, ние не можем да говорим, аз затова казвам, че нямаме два лагера тук. Няма да се появи втори лагер, който да конкурира лагера на западния свят, на западната икономика. Обаче, напротив, ще има раздробяване и този процес вече върви. Вече виждаме... Икономически какво ще бъде отражението? Значи, ако влезем наистина в тази хипотеза. Нещо, има такова нещо, но такава регионализация винаги е била типична. Тоест, примерно, Великобритания, Северна Америка търгуват или в долари, или в паунди. Тогава, когато Германия става... Замислях се обаче за самото отражение, ако това нещо се случи. Цяла Европа, включително Османската империя, има като резервна валута френския франк, включително, нали, и България. Добре. След формирането. Лева всъщност се приравнен към френския франк. Да. И така, даже има фиксиран курс много дълго време. Въпросът е икономическите процеси какви ще бъдат? Сега, регионализация се свежда до 2% за последните 10 години. Преди 10 години имаше 61% от резервните валути бяха
долар и евро, повече долар отколкото евро, сега е 59%. 58-59%. Тоест тези 2%, нали, става дума само за резервните валути. Това, което Михаил казва, също е много важно. Тоест, вие имате регионализация, това означава, че тези, които търгуват един и същи продукт между себе си, дали ще бъдат Меркосор, т.е. Южна Америка, или ще бъдат производителите на петрол или нещо друго, те си се самоорганизират. Не, опитвам се това начин, да разбера. Е икономически БРИКС, създавали някакви... В БРИКС това не може да се случи, независимо от това дали ще има нови членове и кои ще бъдат те. Защо? Поради проста причина, че БРИКС е една двуколка, на която двете колелета се движат, нали, в различна посока. Тоест, Китай и Индия са по-скоро пазарни икономики. Русия и Бразилия, нали, са, нали, и Южна Африка е някъде помежду, се движат в обратна посока. От 10 години там има първо намаляване на дела на тези икономики в световната икономика и второ одържавяване и политически рискове, свързани с това одържавяване, включително войната на Русия в Украина. Добре. Финални думи от вас, господин Кръстев, времето ни приключи. А това, към което очевидно страните от БРИКС ще върват, е разработване на система парична, с която да извършват сделките помежду си, която да не зависи от долара, да се намали риска, който се получи при Русия, изключването и на практика от монетарната система на западния свят. И същевременно разработване на нови високотехнологични алтернативи. Виждаме, че цял свят, включително между другото и Европейската централна банка и Федералния резерв на САЩ, работят по изготвяне поне на прототип на дигитални валути, които се емитират от централните банки, не криптовалути, но в крайна сметка при създаването на такива нови технологии можем да се, да се насочим към все по-голяма, аз съм на мнение, че ще има все по-голяма регионализация. И това не означава, че световната търговия ще спре. Това означава, че световната търговия ще зависи по-малко от един играч и повече от друг. За да има такава валута, трябва да има банка-емитент. Не може да има банка-емитент, може да има такъв план, може да има БРИКС банка за развитие, което означава, че тя ще бъде доминирана от Китай, което пък означава, че ще имат центробежни сили в самия БРИКС. Благодаря ви, господа, за този разговор и анализ. Надявам се да е било интересно и за нашите зрители. Опитваме се на разбираем език да обясним какво се случва и какво се говори от различни световни лидери в икономически аспект от тази среща на върха на страните в БРИКС. Реклама, уважаеми